Хей, хей, здравейте дечица, здравейте малки и пораснали деца! Днес реших да ви разкажа една от най-първите приказки, която написах някога. Идеята, за да напиша тази приказка, е вдъхновена от един мой приятел тогава, който много имаше навика да се оплаква от всичко в живота си и сякаш не обръщаше внимание на всички хубави неща, които имаше в живота си, и винаги фокуса му беше повече към това, което му липсва, или това, към което в момента по някакъв начин му създава някакъв дискомфорт. И изцяло съзнанието му беше ангажирано върху това буквално да се оплаква, и аз тогава осъзнах колко е важно още от деца, от малки, да бъдем възпитавани на отношение към всичко, което ни заобикаля в нашия живот. Това отношение да бъде преди всичко приемане, да се чувстваме благодарни за условията, в които живеем, за всичко, което имаме, и да се стремим към нещата, които желаем, от чувство на благодарност и признателност на мястото, където се намираме, а не чувствайки се непрекъснато като някакви жертви, като някакви хора, на които непрекъснато ни се случват някакви лоши неща. И с това реших да напиша приказката, която да учи децата да се чувстват признателни, да изпитват благодарност за не само когато получават някакви подаръци или неща, които много искат, но като цяло да се чувстват благодарни за всичко, което имат, и в никакъв случай да не го приемат като даденост. И днес реших да ви разкажа тази приказка. Всъщност това е една от индивидуалните приказки, които може да закупите или които може да поръчате за някое детенце. Искам да ви напомня, ако не сте запознати и за първи път чувате, индивидуалните приказки се създават за всяко едно дете по-отделно. Те с това са индивидуални. Използват се неговите снимки на всяка страничка, като за да стане приказката наистина хубава и снимките да паснат точно към илюстрациите, които са съответни към книжката. Когато поръчвате книжка, ние ви даваме списък с подходящите снимки, които да бъдат в точно определени пози, след което ние ги монтираме към картинките в самата книжка и накрая разпечатваме, и тя става наистина много специален подарък. И наистина децата са много щастливи да се видят като главни герои в своята собствена приказка със своите снимки, със своите имена. И най-хубавото е, че книжките остават до края на живота един красив спомен, но вие може да оставите и ваше лично послание, което да бъде отпечатано на гърба на самата книжка, и така тя да бъде още по-специален, уникален, незабравим спомен, който да подари и едно истинско преживяване на детенцето, докато му четете неговата собствена приказка. Хайде, стига приказки, пак се отплеснах. А сега ще ви разкажа тази приказка, приказката за благодарността, която нарекох най-ценният дар, и се надявам, че тя ще направи вечерта ви или деня ви една идея по-светъл, а и ще ви припомни какво трябва да бъде вашето правилно отношение към всичко, което вече имате. Започваме! Слушайте внимателно! Имало някога една необикновена градина с много вълшебни цветя, в която всеки ден се случвали различни неща. В нея живеели всякакви приказни създания, дори такива, които ви е трудно да си представите. В един такъв ден Ели решила да посети тази чудна градинка, защото търсила много специален подарък за нейната майка. Тя искала да й подари нещо специално и затова решила да открие най-интересното, най-красивото цвете, което можела да намери. Докато се опитала между храстите и гледала цветята, една калинка видяла Ели и я попитала какво прави в градинката. Ели обяснила, че търси най-хубавото цвете в гората, защото иска да направи специален подарък на своята майка за нейния рожден ден. Калинката й отговорила, че в гората наистина има много интересни, много красиви и много специални цветя, но което и цвете да избере, ако го подари от сърце и с любов, то наистина ще бъде специално. И отлетяла. Ели продължила да търси
най-специалната от цвете, но колкото повече гледала цветята, толкова повече се обърквала, защото не можела да избере. От всички те били от хубави по-хубави. Накрая тя се уморила и седнала до едно дърво и въздъхнала. Защо въздишаш? Кой си ти? Отговорила Ели изплашно. Не ме ли виждаш? Аз съм дървото, до което си се подпряла. Не знаех, че дърветата могат да говорят. Ти си в чудната градина. Тук всички могат да говорят и чуват всичко. Ели останала много изненадана, че дървото разговаряла с нея и го помолила за помощ, къде може да открие най-специалното цвете, защото търсила подарък на майка й. Дървото й отговорило, че не можело да й помогне, защото по цял ден си стоял само на едно място и нищо друго не знаел за гората, освен случващото се на поляната около него. Затова той путил Ели до съседната полянка, където имало много пипирутки и те по-вероятно да знаят къде да намери тя най-специалното цвете, което да бъде достоен подарък за нейната майка. Ели целунал дръвчето, радостно благодарила му, то се изчервило и тя продължила към полянката да търси пипирудите. В момента, в който тя пристигнала на тази невероятно красива поляна, обляна от вълшебна слънчева светлина и над която танцували безкрайно много пипируди от хубави по-хубави, когато тя отишла там, една от пипирудите веднага заговорила Ели и я попитала какво прави там. Тя отговорила, че търси най-специалният подарък, а пипирутка опътила Ели към едно много красиво цвете, което си намирал по пътечката вдясно и малко след това щяла да намери много красиви храсти, а зад храстите се криело най-чудното цвете в гората. Ели останала много доволна, благодарила на пипирутата и продължила радостно по пътечката, по която била опътена. Не след дълго тя видяла красивите храсти и с удивление и нетърпение се приближила до тях. А когато се приближила, останала много изненадана, защото там тя видяла най-чудното цвете, което някога беше виждала не само в гората, но и през целия си живот. Ели казала на цветето, че ще го вземе за подарък на своята майка, но цветето отговорило, че всъщност има много по-хубаво цвете от него и то представлява цветето на любовта, а любовта вече има в нейното сърчице, както и в сърчицето на майка й. Но другото цвете, което е било още по-красиво и още по-специално, наистина щяло да допринесе за нещо в техния живот и наистина било по-достоен подарък за нея. Тогава Ели благодарила на цветето за тези думи и все пак попитала къде може да намери това толкова специално цвете. Цветето на любовта обяснила на Ели, че това вълшебно цвете се намира по пътечката вляво, а след това, след като премине 3 много високи дървета, до ствола на третото дърво ще види най-чудното цвете на света. Ели благодарила за това и разбира се, продължила радостно да търси това цвете. Чудила се какво толкова е специално. Нямала търпение да го открие. И не след дълго тя намерила тези високи красиви дръвчета и наистина до ствола на третото дърво имало най-прекрасното цвете, която тя някога можела да си представи, че съществува. Цветето, когато видяло Ели, веднага я заговорило: „Ей, здравей, Ели, знам защо си тук." Ели останала много учудена, че цветето знаело нейното име и го попитало: „А ти как така знаеш моето име?" А цветето отговорило, че знае името и защото е много специално и обяснило, че е специално, защото е цветето на благодарността.
Ели попитала какво означава това, какво означава, че е цветето на благодарността и защо е толкова специално. А цветето отговорил, че е специално, защото благодарността като цяло има вълшебна магична сила, защото всичко, за което се чувстваш искрено признателен и благодарен, има способността да се увеличава в живота ти. И то дало пример за това Ели да бъде благодарна за своите приятели, за щастливото семейство, за добрите отношения с майка си, за дома си, за играчките, които има и най-вече за любовта в живота си. И също така обяснил, че ще бъде много щастливо, бъде поднесено за подарък на нейната майка за нейния рожден ден, защото по този начин той ще им напомня да бъдат благодарни всеки ден и живота им наистина да се превръща в една жива приказка. Ели, като чула това, се почувствала толкова щастлива, че направо подскочила. Цветето било много щастливо да бъде занесено като подарък и така Ели взела цветето внимателно с коренчетата и го занесла на майка си. Майка е била много благодарна, много щастлива за това специално цвете, още повече когато разбрала каква е неговата магия и за това те решили да го посадят в своя двор и от тогава всеки ден те се грижили за него и то не спирал да цвести през цялата година. Толкова силна била неговата магия на благодарността. И не само това, той им напомнял и на цялото семейство да изпитват благодарност за всичко, което имат в момента, да бъдат признателни всеки един ден за нещата, които им се случват, за нещата, които притежават и с чувство на удовлетворение да продължават напред към сбъдването на своите мечти. А така, живеейки в искрена благодарност, целият им живот процъфтявал до ден днешен. Това беше приказката "Най-ценният дар", която ви разказах, за да ви напомня да бъдете благодарни и признателни за нещата, които имате, дори да минавате през някакви предизвикателства и тежки моменти, да знаете, че те ви носят някакви дарове и точно това трябва да бъде нашето отношение към тях и точно по този начин ние трябва да възпитаваме децата си и ако не намирате думи и начин да им го кажете в живота си, може да го направите с тази приказка, а най-хубаво да го направите с личен пример. Благодаря ви, че и днес останахте с мен. Надявам се тази приказка да ви е вдъхновила и да е усилила вашата светлина и с това топло и красиво чувство да заспите, ако е вечер, или да продължите своя ден, който несъмнено сега ще е по-вълшебен. Благодаря ви и до скоро! Обичкам ви!